И по-добре рано, отколкото късно, за да може всичко да бъде уникално от следващите дни. Защото от 1 април официално ще бъдем жители на остров Пукет. Много е готино да има с кой да отидеш на среща. Особено като си изглежда така уникална жена. Гледай, моля, искам да ще преграда. Аз Какво мислиш? тотално случайно. Какво мислиш за новата ни къща? До сега обяснявах, че толкова много ми харесва направо. Ето дойде след. Дай. Добре. До сега обяснявах колко много се радвам за къща, която... На Роман, на нашия приятел Роман. Да. Това е уникално място. Това наистина прилича на някакъв дом. И аз вярвам, че ние ще го направим най-хубавият, най-уютният дом на света. Защото всички други къщи, те бяха просто направени колко да се вземат под найем. А тази къща, тя миришеше на дом. Тя беше уникална и тя все още е уникална и нямам търпение да заживеем там и да пуснем някакви малки неща, които ще направят мега уютна. Нямам търпение.